Здравейте, приятели! Днес е 18 юли, една много важна дата в нашата българска история. На тази дата се навършват 188 години от рождението на един велик българин. Това е Васил Левски. И съвсем не случайно днешното ни обучение беше с ОУ Васил Левски от село Гита. Това до мен е една прекрасна дама, истински борец. Директорът на ОУ Васил Левски, Галя Коева. Малко ще й дам думата и тя ще сподели с вас с каква емоция се тръгва от днешното обучение. Заповядайте, госпожо Коева. Здравейте от мен. Аз ще започна от там, че темата, която ни представиха обучаващите, е много актуална и много наложаща за нашето училище. Затова приехме и тяхната покана за това обучение. Самото обучение беше много зареждащо, много мотивиращо и всички колеги, включително и аз, сме очаровани от начина, по който беше изнесено, мотивирани за повече работа и повече вяра в собствените ни сили и възможности, за да се справяме с проблемите. Емоцията е много положителна и смятам, че за бъдеще ще имаме нови срещи с същите обучаващи по други теми, които са също важни в нашата образователна система. Много благодаря. И аз благодаря.